Здравейте, мили приятели! Днес подготвихме за вас диктовката Орфей. Ще чуете текста три пъти. Първият път, за да се запознаете с него. Вторият, за да го запишете. И третият, и така. Първи прочит. Слушайте внимателно текста. Орфей е легендарен певец. Живял е в далечната древност. Той свири на музикален инструмент, който се нарича лира. Според легендите, Орфей очарова с музиката си хора, диви зверове, птици, риби, дървета и дори скали. След смъртта му, неговата лира е пренесена от боговете на небето. Поставена е сред звездите, за да напомня на хората за легендарния певец. А сега, втори прочит. Записвайте текста. Орфей е легендарен певец. Живял е в далечната древност. Той свири на музикален инструмент, който се нарича лира. Според легендите, Орфей очарова с музиката си хора, диви зверове, птици, риби, дървета и дори скали. След смъртта му, неговата лира е пренесена от боговете на небето.
поставена. Е сред звездите. За да напомня, на хората, за легендарния певец. А сега, трети прочит. Направете проверка. Орфей е легендарен певец. Живял е в далечната древност. Той свири на музикален инструмент, който се нарича лира. Според легендите, Орфей очарова с музиката си хора, диви зверове, птици, риби, дървета и дори скали. След смъртта му, неговата лира е пренесена от боговете на небето. Поставена е сред звездите, за да напомня на хората за легендарния певец. Желаем ви успех в подготовката. До нови срещи, скъпи приятели!